Уважаеми зрители, гледайте този четвъртък предаването Гласът на Петрич. Защо? Защото тогава ще ни гостуват ето тези братия. Известните братия Аргирови, кралете на диско музиката в България. Така че сигурен съм, че разговора с тях ще провокира интерес във вас. Повода да ги поканим е, че те ще отбележат 40 години на музикалната сцена. Така че няма нищо по-хубаво това. Гледайте ни този четвъртък, предаването Гласът на Петрич. Пак подчертавам, от 20 часа, веднага след новините на телевизия БАЦ.